Здравейте, сладури! Дойдохме и никой не смееше да кара, обаче изведнъж им дойде смелостта след една-две бири. Тук гледайте какво се случва. Ето танчето минава всичко междувременно. Вижте Топчо, който сега ще прави лупинги. Бейби! Казват ми да бягам, защото ще ме блъсат. Гледайте какво се случва. Тук превзели сме парка. Патрулката идва, за да хване Бети като с нарушител с висока скорост. Ето е и мързеливата част от групата, която всъщност пие бири. Ето ги тук. Всички могат видите, бира 1, бира 2, подаръка. Тук има скрити бири още за алкохолиците, това е фанта. Карти, Uno, Due Stress, 4. Ще хапнем след малко на пицарията. Да заснем всякакъв контент и съдържание за пиара на групата. Ще минем тук и ще видим на живо как падаме за пицария. Колко на 112 да Добре. Вау! Паднах на клипа. Здравейте! Това е финала на нашия клип. графа да падне. Най-добрият влогър! Ето е танчето. Тя ще покори този връх. Давай, давай, давай! Нещо такова, да.